Царско село победи Септември Симитлис 2-0 в контрола. Головете отбелязаха Георги Минчев през първата част и Емануил Манев през второто полувреме. Новите попълнения в тима на Царско село също взеха участие в проверката. Борислав Бълджийски, който пристигна от Дунав, изигра цял матч. Дошлият от Левски Атанас Кабов пък остана на терена 60-ти на минути, докато Йордан Минев и бразилският нападател Луан Виана изиграха по едно полувреме. Виана, който е под наем от Левски, изтормози защитата на гостите през втората част, но успя да се отбележи само с няколко удара и асистенция за втория гол на Емануил Манев.